Добро утро, приятели! Добре дошли в моя YouTube канал. Днес ще ви взема с мен на Кървавото езеро. Разбира се, за да снимаме драма. Понеже косата ми беше много мръсна, влязах да се изкъпя. Сега имам да се суша, да се гримирам, да се оправям, да се обличам. Днес трябва да се облека малко по-топличко, защото ще ми замръзне задника. Така, сега се обляках с потник. Аз по принцип потници не нося и с клинче съм, няма как да видите, но по-що ви покажа. Отгоре мисля да сложа, мисля да облека едно гъщеризонче, не съм много сигурна. Надявам се, че ще ми е топло, защото аз съм от хората, които най-много мрънкат, че ми е студено. А просто съм била кучка. Сега ще я прибера леко така и отиваме да се гримираме заедно, защото не остава никакво време. Плюс това, днес плана е, че такъв, че трябваше да отидем с Лия от Ергена, с големите бомби. Трябваше да отидем до склада на ВС, обаче не знам дали ще ни остане време, затова ще се опитам възможно най-бързо да се гримирам. Ще си хидратираме лицето, знаете, любимото кремче на Кико. Две помпички са напълно достатъчни. По принцип съм цялата подчасала днес. То не е днес, от няколко дни. Тя не ми идва. И не ми идва. Чакам да ми дойде. Чакам с най-голямо нетърпение да ми дойде. И да така те. Ще се гримираме заедно. Затова до скоро. Готова съм. Сега ще се облека и ще гледам да е нещо топичко и дано да не настина, защото просто от сега се усещам, че ще съм болна. И понеже не мога да преценя как да ми е косата, ще си ме така. Някакво никво. Смисъл. Това е. И вижте как съм се опаковала. В момента съм с клин до ушите и потник и сега ще се обличам, ще сложа на някакъв гъщеризон и да. Чакам да ме вземат, колата всеки момент трябва да бъде долу. За съжаление не ни остана време да минем през ВС Fashion за дрехи, най-вероятно ще го направим утре или в едните дни. Сега отиваме към едно специално място, което ще видите след малко. Току-що ми звънаха и ми казаха, че колата е долу и ме чака. Аз сягам набързо ранчиката. Между другото, мисля да направя влог от украсяването на апартамента. Напишете в коментарите какво мислите. И да не забравяйте, че в описанието долу може да намерите линк към Telegram групата, от която може да си поръчате уникални вейпчета, най-различни вкусове, дизайни и така нататък. Потегляме! Ами хижда не е, хора. Хладничко си. Да. Добре, че си взех във раницата за всеки случай. Не ви казах, но си взех един пуловер. Приятели, вижте кой е отзад. И ето го нашия шофер. Къде сме, на какъв път, с козите пътеки. Дойдохме да пасем патките. Дойдохме в някаква пустиня тук, извинеш. От България се озовахме в пустинята. Да, ще копаме за злато явно. Ай, тук треска за злато. Пустинята се озовахме на Марс с кратерите. Аз мислих, че карам Галенска. Приятели, кажете здравей на нейния влог. Вали, тук в някой яма ще изчезнем с тази акула след това. Кажа, че пътуваме колко време? Час. Час и малко. Час. Доста е далечко. Хора, искам да видите къде ни докара навигацията. Тук сме за продан на органи. Не се загубихме в гората. На Алекс телефон е известно, не? Аз не съм записан.
Ето ги! Там, в далечината, как са стигнали, как стигнахме, просто не знам. Ние сме последна кола, най-готините, най-много закъсняваме. Да. Вижте, просто какви гробища имаме. Владиш му купува ново качване, това е. Да. Ужас. Абе, да, що не назиха и нас с вана? Абе... Пи, изглежда обаче. Добре, ще се А ти? Вижте, по-яко небето, хора. Идеално. Виж и небето. Значи хора вече се стъмни. И е много страшно в тая гора. Мога да излезе някой, ще съм отжива тук да ме изтребе всичките. Имаме да снимаме още някакви сцени, направо вече искам си ходя. И дойдох въпроса да си похапна вафлички. И тук с Мексън. Тя в средата между нас и ни тук... Ядете вафли. Прасетата. Пак аз съм най-двела. Как са тия работи? Кова там оки? Скъпи мои приятели, искам да ви кажа, че току-що мене и Лия ни спряха полицаи и казаха, че трябва да ни приберат в 6-то районно управление поради гадната причина, че сме прекалено секси за съществуването и за тази земя. И искам да ви кажа, че очаквам храни и подаръци в 6-то районно управление, защото сме гладни. Кринге! Бате кринге! Следната сцена, часът е... Колко е часа? 8.35. И... Искам да се прибирам. И така, дами и господа, прибрахме се. Отново беше супер напрегнато. Отново имаше драми. Много ясно. И в центъра на драмите бях аз, разбира се. Но да, сега ще се правим да едем. Боянчо пак е тук. Примени. Да, и аз се покажете за моя влог, бе. Вижте кой се обади да ни чуе. Не ви виждаме. Моя братовчет и моята сестра. Ето. Ето. Обичаме ви. Сладури. Ти да покажа най-известният тиктокър. Ей го най-известният тиктокър, бе. Големи матури. Подписайте се с камбанка за канала на Анджи! А, така! И вижте кой дойде от Пловдив специално. Кой? Влог, това е за YouTube влога ми. Защо? Еми, е така. Кучето понесе. Ето, вижте мечи. Хайде! Вижте, Аниста дойде на гост да яде и купешки сърми, мила. Ако искаш, нямаш какво друго да предложа. То това е, иначе... Ми, другия път... Показана. Ето го, млада. Чакай малко, стой. Кучка, цялата формата ни. Мъжът ти на мен не го гали. Да, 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 Лазарчо и Боян. Боян тръгна с тях, понеже те са към Пловдив. Ще минат, ще го оставят през Стара Загора. И
Това беше влогчето от днес. Радвам се, че прекарахте малко време с мен и моя ден. Не забравяйте да се сабскрайбнете. Не забравяйте, че долу в описанието може да намерите линк към телеграм групата за най-уникалните вейпчета, които нон-стоп ги пуша, знаете, без тях никъде не ходя. Камбани, мамбани, палец нагоре, сабскрайб, за да може да ви излиза абсолютно всичко. Да ви излиза абсолютно всичко, да виждате първи, дори ще имате известие за което. И до скоро!